Трета поредна седмица на буксуваш парламент, който положи клетва, но не може да си избере председател. Паралелно с това, няколко дела са в Конституционния съд. Някои от тях се занимават с промените в Конституцията, други се занимават с касирането частично или пълно на последните избори на 27 октомври. По всички тези юридически въпроси, както и голямата тема, ще има ли България редовно правителство? Наш гост е Радомир Чолаков, юрист и бивш депутат от ГЕРБ СДС, беше и председател на Комисията по конституционни въпроси в 49-я парламент. Здравейте. Добро утро. Господин Чолаков, защо Борисов ви изгони от парламента? Нека да кажа няколко неща. Никога не съм си позволявал да говоря лошо за колеги, между другото народни представители, и сега ще се опитам да не го правя. Андрей Райчев във вашето студио, ако сте забелязали и пред вас, много често обича да казва как Христо Иванов е най-гениалният български политик и колко съжалява, че не е вече в парламента. Христо Иванов е персонално отговорен за това, че в 49-то Народно събрание ние не излъчихме нови членове на ВСС и на инспектората, заради което сега ще бъде избран Сарафов за главен прокурор. Той персонално наложи, вместо това да изменяме Конституцията, заради изменението на Конституцията той доведе Делян Пеевски и го включи като интегрална част от сглобката. ДПС. След това той употреби Делян Пеевски и му каза, че няма повече нужда от него. След това измисли меморандума, който разтури сглобката. И в резултат на това, ние в момента сме в тази ситуация, в която се намираме. Ако не беше изменена Конституцията и ако не бяха извършени всички тези действия, в момента правителството Габриел Денков щеше да продължава да управлява България. Сега, защо Борисов ме изгони? Вижте, Борисов е справедлив човек и аз вярвам, че той рано или късно по един или друг начин тази несправедливост ще я поправи. Но... Какво означава това? Ще ви върне? Нямам никаква представа. Казвам, че тази несправедливост ще бъде поправена, защото в крайна сметка от гледна точка на партията ГЕРБ, представете си как изглежда това, един лидер да гони свой депутат, защото лидер на друга партия му е казал да изгони този човек, защото не му е удобен. Какво беше разговорът, с който вие трябваше да си тръгнете и да не ви видим повече в листите на ГЕРБ? Разговорът беше съвсем друг. Значи, след като променихме Конституцията, ако си спомняте, няколко дни след това трябваше да се избират нови членове на Конституционния съд. Аз бях все още председател на Конституционната комисия и трябваше да стартирам процедурата. И тогава имахме една дискусия с Надежда Йорданова за това дали мандата на тези членове на Конституционния съд трябва да бъде 7 години или 9 години. Ако си спомняте, там имаше един въпрос. Конституционния съд се произнесе, че трябва да бъде. Точно така. Аз твърдях, че мандата е 7 години, а тя твърдеше, че мандата е 9 години. Аз казах, че няма да внеса решение, в което да пише, че мандата е 9 години, защото това би било противоконституционно, защото мандата според мен е 7 години. На следващия ден ми се обадиха и ми казаха, че ме сменят като председател на Конституционната комисия, изваждат ме от състава и Надежда Йорданова става председател. Надежда Йорданова стана председател. Човек от моята парламентарна група, но това е настояването. Това е настояването на Христо Иванов. Ето това е. Изгоних най-големия специалист по конституционно право, защото, пак ви казвам, Надежда Йорданова твърдеше, че мандата е 9 години, аз твърдях, че е 7 години. Очевидно, това не се е харесвало на някой в обкръжението на госпожа Надежда Йорданова. Тя стана председател на комисията, внесе решението с 9 години и след 2 месеца Конституционния съд го отмени и каза, че е 7 години. Т.е. аз отново излязах прав, но тя е депутат, аз не. А защо ви жертва Борисов? Даде ли ви разумно обяснение? Ама нали той го каза вчера, бе хора? Той го каза вчера, за да угодя на Христо Иванов. Сега, той направи всички компромиси. Той включително жертва свои хора, които са били лоялни, за да угоди на човек, който 10 години го манипулира и го лъжи. Христо Иванов манипулира Бойко Борисов. Ами, кой наложи измененията на Конституцията? Кой внушаваше 10 години? Кой внушаваше 10 години, че ако не се промени Конституцията, държавата ще руха? А защо ГЕРБ, една партия с опит в българската политика, позволява да се случва подобно нещо? Защото... Неща, които противоречат някакво отношение. Вие самия го казвате юридически, но политически се прави компромис. Защо?
Защото господин Борисов ви го каза вчера, защото той направи всички мислими компромиси, всички възможни компромиси, които му бяха поискани, за да има управление тази страна. Но в крайна сметка се видя, че значи специално в юридическата част тези хора просто... Извинявайте, не искам да съм емоционален, но според мен те искаха да ме махнат, Христо Иванов и компания, защото ги беше страх от мен. Защото те виждаха, че аз с две изречения мога да формулирам тяхната юридическа несъстоятелност. Защото, пак ви казвам, 90% от решенията, които те предлагат, падат в Конституционния съд. Значи, вижте, това са 10 години. 10 години тези хора взимат пари от фундации, от Америка за България, от американски фундации, от германски фундации, от всякакви донори, за да правят кръгли маси за това как трябва да се прави съдебна реформа и да се променя Конституцията. Бъркате, ГЕРБ бяха подкрепени от Конрад Аденауер. Не. Кой? Христо Иванов? Знам за какво говоря. Не, значи, кажете проверете, за какво говорите. Проверете, кой има пари от американски фундации? Ма не, значи това е публично в регистъра на Министерство на правосъдието. Колко пари са похарчени през годините за организиране на кръгли маси за това как за може да се промени Конституцията. Христо Иванов ли ги е взимал тези пари? А кой ги е взимал? Не, ги е взимал лично, разбира се. А през какво? През фундация, през фирма, през какво ги е взимал? Да, разбира се, всичките тези НПО-та. Всичките НПО-та, които се занимаваха с тази съдебна реформа при всичките 10 години. И всичките са негови? Всичките са финансирани, за да се променя Конституцията. Е, промени се Конституцията и в момента никой не може да обясни защо са били похарчени тези пари. Каква е връзката на Христо Иванов с тези фундации и кръгли маси? Ето, нали той беше председател на една от основните... Ама вижте, не искам да дълбая повече в този въпрос. На една от основните фундации, които се занимаваха с съдебната реформа. Просто ни припомняте, коя е тази... Забравих име. Правосъдие за... Добре, да не спекулираме. Не мога да върна и аз лентата. Обаче, откъде идва тази негова суперсила, в която той персонално спира избор на членове на БСС? Персонално употребява Делян Пеевски. Не. Хайде да го поясним още малко. Значи, аз имах разговор с Христо Иванов още в началото на 49-я парламент, когато стана ясно, че ще се променя Конституцията. И го попитах, не е ли по-логично първо да сменим регулаторите, да се подмени състава на ВСС, който още тогава беше си изтекал мандат, инспектората, който още тогава беше си изтекал мандат, и след това да започнем съдебната реформа и да видим докъде ще се наложи да се променя Конституцията, ако изобщо се наложи. Той каза не. Ние сме дали дума на нашите избиратели, че трябва да променим Конституцията и започваме да променяме Конституцията. Искаме първо голямото, а след това малкото. Това според мен беше стратегическа, политическа грешка и юридическа грешка, както се видя в последствие. Но да, склонихме, разбира се, склонихме, защото пак ви казвам, и вие много добре знаете, 10 години индоктринация за това, че трябва да се промени Конституцията и трябва съдебната реформа да започне при изменение на Конституцията. Да, съгласихме се. Сега, т.е. вие казвате това какво беше? Политическа сделка? За да не бъде ГЕРБ стигматизирана, това ли ни казвате? Направихме тази промяна, осъзнавайки, че тя ще доведе до проблеми, обаче, понеже ГЕРБ преди това е критикувана за... Не, вижте, значи много хора не мислеха, че ще доведе до проблемите, до които доведе. Аз, между другото, може би бях един от малкото, които от самото начало предупреждаха какво ще се случи, но... Вижте, нека да го погледнем и така, нека да не ви звучи много патетично, но аз станах курбан, за да разберете всички, че не трябва да си пипа Конституцията. Обиден ли сте или с какви чувства подхождате към този, който ви даде курбан? Не, ни най-малко. Ни най-малко, пак ви казвам. Общувате ли с Борисов? Разбира се, да. Миналата седмица се виждахме, пихме кафе, приказвахме си съвсем приятелски. Има ли път към листите аз разбирам, към листите на ГЕРБ? Този въпрос не е към мен. В никакъв случай не съм обиден, защото господин Борисов ми е дал възможност 5 пъти да бъда народен представител. Аз съм избиран 5 пъти в парламента. Благодаря на господин Борисов. А защо не ми даде възможност за 6-ти път? Ма защо ми задавате на мен този въпрос? Защото е угодил на Христо Иванов. Той го каза вчера. За вечни времена му обещал никога да не сте депутат. Аз съм сигурен, че след като господин Борисов това го казва публично, а той много добре знае какво казва и никога не казва случайни неща. Той го казва дали от трибуната на Народното събрание. Да, го казва от трибуната на Народното събрание. Това е знак, че той повече няма да прави компромиси. Това е най-сигурният знак, че той повече компромиси няма да прави с тези хора. Въпросът е, ако осъзнава той, че е допуснал грешка с вас, давайки курбан с вас, ще ви върне ли? Говорихте ли го това, докато пиете кафе? Не, нека да не коментираме повече този въпрос. Ще има ли председател на Народното събрание според вас? Председател на Народното събрание ще има, ако ще има правителство, мисля. Иначе може,
да се избере председател на Народното събрание. Въпросът е дали този председател ще бъде и служебен премиер, или междувременно Конституционният съд ще отмени оставащите разпоредби в Конституцията, които все още останаха спорни, това за служебното правителство. И Румен Радев ще получи възможност сам да назначи служебно правителство. Как стана така, че ГЕРБ разчитаха на гласовете единствено на собствената си парламентарна група, не подкрепиха санитарния кордон на Продължаваме промяната Демократична България, но се лишиха вече от гласовете на ДПС новоначално на Делян Пески, нещо, което през годините сме виждали. Винаги ДПС са подкрепяли кандидатите на ГЕРБ. Какво направи ГЕРБ, че хем няма гласовете на двете ДПС-та, дори ако щете, хем не е в санитарния кордон и не припознават като партия, която се разграничава официално от Делян Пески? Според мен господин Брусов много ясно каза, че няма да има коалиция с двете ДПС-та. Вижте сега, хайде да го кажем пак. Вие виждате, че продължаваме промяната Демократична България, продължават с този рекетьорски тон, за който ви илюстрирах как работеше още от 49-то Народно събрание. Те смятат, че ГЕРБ трябва да се подчини и да изпълнява желанията на ППДБ, ако иска да има правителство с тях, което явно няма как да се случи, защото, пак ви казвам, още в края на 49-то Народно събрание на цялата партия и беше писнало. И беше писнало от тези компромиси, от този рекет, на който е непрекъснато подлагана. Сега, ако обаче, не речете рекет, господин Чулаков? Ами това е политически рекет. Ще подпишеш тук една декларация, в която има най-малко три противоконституционни положения. Значи тази декларация най-малко на три места е противоконституционна. Само това цялата и философия, доколкото те я обясняват, се опира на това да бъде ограничено корупционното влияние, което те виждат, че Делян Пеевски упражнява в институциите. Вие виждате ли такова? Вижте сега, това корупционно влияние най-лесно може да бъде преодоляно, ако ППДБ участват в правителство коалиционно с ГЕРБ, имат 7 или 8 министъра, колкото ще им се полагат пропорционално. Във всяко министерство ще имат най-малко заместник министър и по този начин те могат да участват в наблюдението на всички процеси и да са личен гарант, че Пеевски няма да има влияние. Знаете ли как може да има правителство? Искате ли да ви кажа как може да стане правителство? Само искате ли да ни кажете преди това на въпроса, има ли влияние Пеевски в институциите? Проблем ли е за България Пеевски? Аз това, което разбрах до момента на личния си гръб, е, че Христо Иванов има голямо влияние в ГЕРБ. За Пеевски не знам. В никой момент не сте усещали Пеевски да има влияние? Не, Пеевски, има ли влияние в институциите? Между другото, беше много ентусиазиран, когато променихме Конституцията, защото, как да кажа, беше, може би, поласкан, че е поканен да участва в този процес. Христо Иванов, като вътрешен човек в ГЕРБ, както го определяте, казва, че Пеевски е присъствал на изпълнителните комисии на партията. Не, аз не съм виждал такова нещо. Аз съм бил доста често в стаята, в която заседава изпълнителната комисия, и не съм виждал никой господин Пеевски. А влиянието му в институциите, виждате ли го? Усещате ли влияние на Пеевски в институциите в държавата? Ама защо? Как се материализира това влияние на Пеевски върху институциите? Например, през дела, през разследване на преките му опоненти. Бизнесмен близък до Доган след 5 години, ей сега му повдига обвинение и го задържа антикорупционната комисия в прокуратурата. Вижте, значи както не ми харесва други партии да се произнасят по вътрешни въпроси на ГЕРБ, така, нали, моля ви да ми позволите аз да не се произнасям по вътрешни въпроси в други партии. Но за нашите институции, за българската институции прокуратура, говорим, за нея ви питам. Вчера представители на Движението за права и свободи няколко пъти в различни медии обърнаха внимание, че в прокуратурата има доста спрени дела срещу други колеги. Така че очевидно върху прокуратурата има разнопосочни влияния. Това обаче не променя факта, че има много видими. Аз мисля, между другото, че прокуратурата трябва да бъде оставена малко на мира и да започне да си върши работата, защото не мога да си представя как пък главният прокурор стана толкова важен. Между другото, нали си спомняте каква истерия беше да се въведе механизъм за разследване на главния прокурор? Нали си спомняте? То беше истерия. Въведахме механизъм за разследване на главния прокурор. Сега има механизъм за разследване на главния прокурор. Не, това не ни е достатъчно. Не искаме да е Сарафов. Добре, бе, нали искахте механизъм за разследване на главния прокурор? Той е подконтролен. Има съдия ад хок, който е назначен да го разследва. Не, това не е достатъчно. Давайте още.
Давайте сега да махаме Сарафов. А МВР смятате ли, че също се използва за определени цели? Нямам такива наблюдения. Не мога изборите, да коментирам там, такъв където въпрос. Видяхме секции от 4 на 200 гласа. Аз съм абсолютно съгласен и бях един от първите, които казаха, че е хубаво секциите, в които видяхме тези неща, да бъдат отново проверени. Служебното правителство да си действа ли по, служебното правителство, по желание отново на... Служебното правителство? МВР е министъра от къде е? Не, не, служебното правителство организира сигурността около секциите в деня на изборите. И превенцията, кой купува и кой се опитва да прави контролирано гласуване. Служебното правителство даде също така с много голяма скорост, завидна бързина, сграда по искане на Делян Пеевски. Има в момента 5 жалби. Има в момента 5 жалби за касиране на изборите. Искате ли да изчакаме какво ще каже Конституционния съд? Всичките ни въпроси са свързани с това. Проблем ли е влиянието... Всичките ни въпроси са свързани с Делян Пеевски и аз разбирам защо го правите. За да проверим, се обединят около такова законодателство двете политически сили, защото изглежда иначе невъзможно да се срещнат ГЕРБ и Продължаваме промяната, ако слушаме заявките на двете. Ама знаете ли как, аз се опитах да ви кажа, значи позволете ми да ви кажа, знаете ли как ще се срещнат ГЕРБ и ППДБ и ще има правителство? Как? Да допуснем, че утре или други ден има лидерска среща. Хубаво е да има лидерска среща. И пред камерите, нека да е пред камерите, господин Петков, започвайки среща, да каже, господин Борисов, може ли да кажа 3 неща преди да започнем срещата? Извинявам се за незаконния ви арест, първо. Второ, съжалявам, че тръгнахме да изменяме Конституцията, заради което сега нямаме органи, нямаме ВСС инспекторат. И трето, ние уважаваме дълбоко избирателите на ГЕРБ и искаме тяхното мнение да бъде чуто и да бъде съобразено. След това медиите да бъдат покаяни да излязат и аз ви гарантирам, че след 2 часа ще има правителство. Понеже Кирил Петков не може да го каже Борисов това нещо... Борисов иска извинение. Това ли е московничето? Не. Какво е? Партията иска извинение. Всички хора искат извинение. Те не си ли простиха? Даже оттеглиха едни взаимни дела помежду си. Борисов и тук това студио, между другото, каза, че е простил на Кирил Петков. Аз ви казвам какъв жест трябва да направи Кирил Петков. Естествено, че Борисов ще му прости отново и му прощава винаги. Но пак ви казвам, тук е въпросът в жеста. Въпросът е, значи, те уважават ли ГЕРБ? Когато уважават ли тези хора? ГЕРБ, защото са не дали, ги уважават. Когато ГЕРБ са дали гласовете си и подписите си за промените в Конституцията, защо отговорността само да бъде на инициаторите? Ама той, нали Борисов вчера каза, че той е поел отговорността. Аз я поех отговорността, той е поел отговорността. Никой от инициаторите не е казал извинявайте. Никой. Те, напротив, те продължават да смятат, че са били ощетени неоправдано. А вие извинихте ли се на вашите избиратели, че сте ги подвели? Защото Борисов казваше, ние се доверяваме на Продължаваме промяната Демократична България. Борисов през цялата кампания се извиняваше за това, че сме променили Конституцията и между другото, да ви кажа, след 49-то събрание ГЕРБ загуби 150 000 гласа. Нали така беше? На следващите избори Борисов се извини за Конституцията и тези 150 000 гласа се върнаха. Извинявате ли се персонално, имам предвид ГЕРБ, извинявате ли се за частта с домовата книга? Кой я инициира? Домовата книга беше грешка. Значи, инициираха колегите от ДБПП, защото те искаха да бъдат ограничени правомощията на президента. Нашето предложение беше парламента да бъде непрекъсваем и ако парламента останеше непрекъсваем, както сега е, нямаше нужда да се ограничават правомощията на президента и да има домова книга. Между другото, най-доброто, което Конституционният съд в момента би могъл да направи, е да отмени домовата книга, защото тя наистина беше грешка, но да остави непрекъсваемостта на парламента, за да може върху бъдещо служебно правителство на Румен Радев все пак да има парламентарен контрол. Ами, понеже и този разказ се разминава с твърдения на Христо Иванов в Минут, когато е разказвал, че ГЕРБ и ДПС са настоявали за домовата книга, отправяме покана към него да отговори и да продължим разговора тук. Аз бих с него с удоволствие коментирал всички тези въпроси тук заедно. Благодаря ви, господин Чулаков. Политическия разговор продължава след минути с професор Веселин Методиев. Преди това обаче новините с Росен Цветков.